Сега ще видим едно видео, в което нашата Деси Павлова ще ни срещне с Силвия Пенчева. Тя се е завърнала от Щатите и ще ни разкаже за един метод за възвръщане на красотата на женския бюст. О, Боже! Силвия Пенчева, добре дошла в България от Америка. Днес те намирам, за да си поговорим за едни тенденции, доста популярни и в Щатите, и тук в България. Така наречения перманентен грим. Каква е тенденцията в момента в Америка? Какво си правят жените там? Интересното е в Америка, че във всеки щат е много различно. В случая, повечето жени, които си правят перманентен грим, са в такива щати, които, примерно, ще дам за пример Флорида. Флорида, там е много влажно времето и просто е непоносимо да имаш нормален грим. Перманентният грим е тип татуировка, която всъщност се нанася в горните слоеве на епидермиса. Тя се задържа във време на 2-3 години. В щатите в момента там е много популярно устни и вещи. Очната линия още не е чак толкова навлязла, но има и такива, които предпочитат очна линия. Много зависи, нали, от очите, от самата форма на лице. Много жени, когато започнат да си слагат различни филари, разтягат кожата и трябва да се запълни, примерно, устни, губи се перманента на самите устни. Затова ние трябва да сложим някакъв цвят, за да може да изглежда свежо и красиво. Може би като Анджелина Джоли. Тя има страхотни устни. И не ползва никакво червило. И не ползва червило, но тя слага, примерно, перманентен грим. При мъжете е липсата и загуба на коса. Как може да помогнеш на един мъж при загубата на коса? Има мъже, които нямат достатъчно фоликули, които да се направи операция. Сега в Турция, нали, стана много популярно да ходят да си правят такива операции. Но не всеки мъж може да си направи такава операция. Затова ние имаме тази процедура, която се казва трикопигментация, и тя е да обясня на зрителите като точково запълване. Може да се запълва брада, може да се запълва скалп, може да се запълват дори да има липса на коса, или може да се запълни и белек. Ти правиш и нещо много различно от останалите експерти за красота. Ти татуираш женственост. Това е нещо, което в България не е познато, дори сме да кажа, че не е и правено, но твоята работа се изразява в това да върнеш самочувството на жени, които са претърпяли операции. Онкоболни. Да, загубили са в последствие техните гърди и техните ареоли. Вече е медицинска пигментация. Какво означава това нещо? Как се прави? Изглежда ли реалистично? Изглежда много реалистично. За жалост, ние не можем да покажем на зрителите, да. Но можем да направим нещо върху твоята кожа, да, за да може да покажем приблизително как изглежда. Откъде дошла цялата тази идея, че могат да се направят тези 3D татуси, така да кажем, или пигментация на гърдите? Аз, доколкото съм запозната, доста известен на един татуист, който е в Америка. Онкоболна жена е отишла при него, искал да изгради ариоли. И така явно е станал доста популярен, защото почнал да се занимава с повече онкоболни жени след мастектомия. И така стига до този момент. Ти се прибираш в България, защото ти живееш между Щатите и България. И сега твоята идея каква е, когато се прибираш в България? Ти искаш да помагаш на жените тук, които са загубили техните ариоли. Точно така. За да мога да върна самочувствието на тези жени, които са минали през рак на гърдата. И
И така, колеги мили, има суета, обаче има и случаи, в които ето тези специално козметични... При онкоболните, това е наистина важен процедура. Татуировки могат да помогнат много за възвръщането самочувствието на една жена. Да. Сега отивам при красивия ни Никола Анди. Оп. Как улучих с токчето си точно дупката? Единствената и аз стъпих в нея.